имате инсулинова резистентност и същевременно искате да се справите с килограмите. Не знаете откъде да започнете. На първо място трябва да формирате калориен дефицит. Също така трябва да контролирате апетита и нивата на кръвна захар. Това става чрез хранене с нисък до среден гликемичен индекс. Също така между храненията не трябва да похапвате нищо. И трябва да се движите всеки ден. Може да изглежда сложно, но не, защото вече има книгата 50 рецепти, адаптирани за хора с инсулинова резистентност. Рецептите са одобрени от ендокринолог. Тази книга има рецепти за всяко време на деня и под всяка рецепта пише по кое време на деня е редно да използвате тази рецепта. Също така, всяка рецепта има калории. Храненето е разнообразно, така че вие ще доставяте всички хранителни вещества на вашият организъм. И така, знаейки колко калории имате в чинията пред вас, храняйки се разнообразно с рецептите от тази книга и спазвайки правилата за хранене при инсулинова резистентност, които са в началото на книгата, вие със сигурност ще се справите и ще отслабнете. Не пропускайте да поръчате тази безценна книга.